Да. Значи Ема, тук той сега не казах. мога да пусне май бледове, да? То май Сега не е на мечката и пуска. Чупници. Той си пусна армор под за всеки случай. То с бледовете е малко, whatever. Мисля, 20 секунди ще мога да има. 20 секунди ще умреш. 13, 12. Още нямам никакви блидове. Топ G в момента. Значи, пусна сега един блид, а го пусна два. Трябва ме хилниш. Не, той... Хил. Много добре. Ама казвай ги тия работи. Е, кое да казвам, че имам Soul Stone. Еми, да. Виктор е на фумана, 9 камана има, между другото. Ама кое да кажа, аз се ресна хил до палата. Маняк. Какво си спамил, бе, бати? Сега ще накараш да пусна детел и да ти покажа колко си късно. Ти си с 10, ти си на фулма, не, бе, брат.